Здравейте, любопитковци! В предното видео ви показах сравнение на няколко кода, написани на различни езици, като се надявам това да ви е било интересно и да сте решили да си инсталирате Ръст. Ако не сте го направили, ами в това видео ще ви покажа само как да го направим. Влизаме в сайта на Ръст, който е rust-lang.org, и там имаме Install и можем да го инсталираме. В случая аз съм на Linux, така че ми дават някакъв начин да го инсталирам на Linux, но може да го инсталирате на macOS или на Windows. Няма никакъв проблем, по всички начини е много лесно. И също така, ако сте на Windows, тук ще има информация за това как да го инсталираме на Windows. Да кажем, че вече сте го инсталирали. И сега нека преминем към нашата първа програма на Ръст, която искаме да напишем. Когато сме инсталирали Ръст, заедно с него сме инсталирали неговия компилатор, който се нарича Ръст-C, както и една допълнителна програмка, която се нарича Cargo, която, как видим хелпа, Cargo е пакетния менеджер на Ръст, като той ни дава изключително много полезни възможности. Една от тях е да направи проект вместо нас. Как правим това? Ами казваме Cargo init и името на нашия проект, да кажем Hello World. Какво направи той? Създаде една папка Hello World, в която ни направи git репозитория, направи ни автоматично git ignore файл, създаде един файл cargo.toml, който ще говорим после за него, и една папка source src. Какво има в нея? Ами в нея нашия main файл main.rs, него можем да отворим с любимият ни текстови редактор, и вътре в него има главната функция, от която почват всички програми на Ръст, main-от, и в него има едно Hello World. Как да го компилираме? Ами отиваме в главната папка, която е Hello World, и казваме cargo build. Това компилира нашия код, който не е много сложен. И сега можем да кажем cargo run. Това изпълнява първо билдва нашия код, след това го изпълнява и тук виждаме, че сме произвели Hello World. Нека го променим малко, за да видим какво ще стане. Нека отидем в ресурса и main.rs. Можем да кажем нека го принтираме няколко пъти. Да кажем за всяко и от 0 до 10. Нека да го принтира 10 пъти. Ей, нека ни каже кой номер е това. Упс. Сложихме една долна черта, която не искаме. Излизаме. Излязох от Hello World без да искам. Нека го компилираме отново. Няма проблеми, което е добре. Нека го изпълним. И работи. Нещо, което е интересно, нека допуснем една грешка в нашия код и да видим какво ще ни каже компилатора, защото компилатора наистина дава много, много полезни грешки. И мисля, че ще ви бъде доста полезен. Какво можем да направим? Ами нека добавим още една променлива, която не съществува, за да видим какво ще стане. И
И както виждате, това са грешките, които изкарва компилаторът на Ръст. Казва ни в кой файл имаме грешка. Показва ни на кой ред е тази грешка. Показва ни реда, подчертава ни какво се случва и ни казва Formatting Specifier Missing, което означава, че искаме да форматираме две променливи, а пък оставяме само едно място, където те да се поставят. И казва, че този аргумент никога не се ползва. Също така ни казва, че не може да намери J в програмата ни, не сме го декларирали. И ни показва полезна помощ, ами всъщност си направя една променлива, която се казва с подобно име, която е и, ако искаш ползвай нея, което е доста полезно. Нека оправим нашата грешка и да ви покажа още нещо, с което ще приключим. Това, в което в момента компилирахме, е неоптимизираната версия, която съдържа и много дебъг информация. Ако искаме някакъв, да генерираме такъв файл, който вече да ползваме по принцип, трябва да кажем на компилатора на Ръст да генерира не debug файл, ами release файл. Това правим с cargo build 2 минус release. Това означава, че той вече компилира и маха всякаква debug информация от нашия бинарен файл и го оптимизира за нашия процесор. Къде се намира този файл? Ами имаме, освен директорията с сорса, вече имаме таргет, където имаме различни компилирани версии на нашия код. Една от тях е debug версията, която преди малко направихме. Тя е 2,5 мегабайта. И релиз версията, малко по-малка, не голяма разлика, отново на нашия код. Като по правило релиз версиите ще се компилират доста по-бавно, но пък ще са крайния продукт ще е много по-бърз, така че когато искате вече да произведете програма, която да ползвате по принципа, не просто да разберете ли работи или не, ще я компилирате по този начин с релиз. Ами това беше за сега от мен и благодаря за вниманието.